8940 дрехи, маратонки и парфюми, слуга на различни защитени търговски марки, задържаха митнически служители в района на Дунав мост 2, съобщиха от агенция Митници. На 15 август около 2.30 часа в района на граничния пункт при Видин Калафат, митнически инспектори спират защателна митническа проверка влекач с полуремарке с нидерландска регистрация. Водачът, румънски гражданин, заявил, че превозва групажна стока от България за Германия. В хода на проверката в товарно помещение сред обявената стока са открити 12 палета с кашони, съдържащи 8086 дрехи и маратонки, както и 854 парфюма, носещи обозначителна марка на различни 40 търговски марки. От агенцията уточняват, че стоката е задържана заради съмнение, че е фалшива. Работата по случая продължава с уведомяване на притежателите на търговските марки.